Според вас умно ли е да дойда да карам колело в 2 на обяд на ПЕК? Защото честно казвам си мислех, че ще дойда много по-рано, обаче се забавиха нещата и малко ще се поизпържа. Добре, че съм попотник, за да може като ми е жега да не ми е чак толкова жега. Реших, че би било доста уместно влог за лоша зависимост да го снимам сред природата. Плюс това не ми се снима цял ден вкъщи, понеже е хубаво времето и не ми се стои след обяд. На затворено искаше ми се да съм сред природа. По този начин малко си разнообразявам и ежедневието и честно казано, затова сме на Сините езера в Монтана. Това е, не знам местност ли се води, но частно място, което си го развиват дадени хора. И има животни тип зоокъте. Може да се обядва тук, празнуват се различни поводи, като балове, кръщенета, рождени дни, сватби дори. И е доста приятно, много е поддържано. И за първи път се качвам на водно колело. Тук, нали? Днес ще си говорим на темата за цигарите, понеже скоро, след седмица-две, празнувам вече 4 месеца, откакто съм ги спряла. Смятам, че е доста голямо постижение това нещо. Виждам, особено с хората, които си комуникирам онлайн, че на доста млади хора им е трудно да ги спрат, нямат достатъчната воля или не знаят какви методи да прилагат. Смятам, че мога да кажа нещата, които на мен лично ми помогнаха. И ако има поне 3 човека, които да ги чуят, много ще се радвам да им помогна в периода на спирането им. Така, сега да намеря въпросите, които си бях записала и започваме. Първо да кажа как започнах да пуша като цяло и колко време съм била активен пушач. Започнах да пуша около 20 годишна възраст, малко след като направих 20 години, когато заминах да работя на морето. Нямаше какво да правя в родния си град, так му бях скъсала с гаджето, искаше ми се да не прекарвам там 3-4 месеца, в които всеки ден да се засичаме. И реших да замина при моята най-добра приятелка, която живее във Варна, да прекарам лятото в тях, защото имаше къде да отседна и да работим заедно двете на морето. И двете до тогава никога не бяхме пушили редовно и така се случи, че по едно и също време, покрай работата, покрай колегите ни на морето, покрай почивките, които ни се даваха за пуш пауза, решихме да започнем да пушим от глупост общо взето. И така до януари месец тази година 5 години пушех, като първо бях на нормални цигари, след което преминах на Айкос. Може би 3-4 години пушех Айкос и ги спрях. Минах на Айкос, защото по принцип като жена никога не съм се кефила на това жена да държи цигара в ръката. И Айкоза беше един вид алтернативата за по-красиво пушене. В повечето случаи, когато си пушач, не искаш да спираш да пушиш, защото не вярваш, че това е някаква зависимост, която те контролира и си мислиш, че във всеки един даден момент ти можеш да ги откажеш. Истината е, че и аз си ги мислех тези неща. Мислех си, че мога да спра по всяко време и защо изобщо трябва да си го доказвам пред себе си, като аз знам, че във всеки един момент мога без цигари. И реших да пробвам да не пуша един цял ден и се провалих.
Това се случваше през 2-3 месеца, така си правех такива опити, в които просто един ден да не запаля цигара. И разбирах всъщност волята ми колко е слаба. Спирането на цигарите според мен е някакъв процес, защото първо трябва да настроиш съзнанието си да мисли в тая посока. Много време съм обсъждала и с масажиста, при когото ходя на масаж, с маникюристките ми, с абсолютно всички хора покрай мен, които пушат, за спирането. И така се беше загнездила тази цел в съзнанието ми, колкото и да не исках да ги спирам, исках да си докажа, че мога да го направя. Това ме доведе до момента, в който аз да реша да започна да чета статии по тази тема, книги по тази тема, за да мога да видя различните методи. Знаех, че цигарите са зависимост и знаех, че ако аз ги спра, ще се чувствам по-добре. Сестра ми преди години ми беше казала един съвет, който помня и до ден днешен, и то е: когато можеш да се учиш от грешките на другите, прави го. Това нещо ме накара да спра цигарите, защото започвайки да чета книги за пушенето и отказването от цигарите, гледайки различни видеоклипове онлайн, говорейки с много хора отказали цигарите, прозрях, че всеки един човек отказал цигарите, 6 месеца след това се чувства много по-добре и казва как никога не иска да се върне обратно в онзи период. И всъщност си казах, добре, няма как толкова много хора да са спрели цигарите, да казват колко по-добре е това и за здравето, и за психиката, и за това как се чувстват, как преживяват всеки миг от тук нататък. И аз да не им повярвам. И просто си бях казала, че ще направя всичко по силите си да спра да пуша и ще доверя на този процес от няколко месеца, за да пожена успехите и резултатите. Това беше нещо, което всъщност ме мотивира да искам да спра. Просто знаех, че крайният резултат ще е удовлетворяващ. Започнах да чета 2 книги. Те много ми помогнаха с спирането. Първата е "Атомни навици", втората е "Не пуша вече". Четях ги паралелно. Едната хартийно, другата аудио. Това в комбинация адски много ми повлия на действията и на спирането. Първата книга, която беше на Алан Кър, "Не пуша вече", много хора ми я препоръчаха относно спирането на цигари, че на тях им е помогнала. Алан Кър е писател и създател на много клиники в много страни, които се борят с тютюнопушенето и тази зависимост като цяло. В България също има клиника, създадена по неговата книга и неговата методология, която помага на хората да откажат цигарите. Неговата книга всъщност засяга промяната в мисленето и това как възприемаме пушенето. И сега ще ви дам няколко примера, които, както ви казах, са останали в съзнанието ми, съм запомнила и смятам, че са много адекватни и много те карат да осмислиш нещата. Първото нещо, което бях запомнила от книгата, всъщност беше един пример с хората, които ги е страх да летят с самолет. Той обясни следното нещо, че много хора по света изпитват страх от това да летят с самолет. Нали? И много от тях не го правят заради онзи 1 на милион или милиард случай, в който нещо може катастрофално да се случи и ти да загубиш живота си. Докато много от тези хора, които ги е страх да летят с самолети, никога не го правят, са пушачи. А пушенето крие много по-голям риск за здравето и живота на човек, отколкото този с самолета. Тоест, съпоставяйки двете неща, всъщност ние виждаме отколко други неща, бивайки ни страх, се отказваме да живеем, но пушенето някакси там го оправдаваме и продължаваме да го правим и да му позволяваме да се случва и да краде от живота ни. През цялото време той в книгата си не се опитва да ти казва колко е вредно пушенето, колко болести причинява, колко е егоистично да го правиш прямо семейството си и близките си, защото знае, че хората са чували много от тези неща
Те са, колкото и да са верни, са много изтъркани и мозъкът ти не се впечатлява от тях. Затова той се опитва по всякакви други начини да прокопае път и да ти покаже всъщност, замисляйки се върху някакви неща от живота, че това наистина е така. Друга случка, която ми направи много огромно впечатление, той говореше за сватбата на дъщеря си, мисля, че и за това как всички знаем, как когато пътуваме с автобус от София до Варна или от Монтана до София, вече едва издържаме 3-5 часа да не пушим цигара. Когато автобусът слиза на спирки, ние веднага се впускаме, палим цигара, пушим по 2-3, за да може да си набавим никотина, който ни е необходим в следващите часове, докато ние отново няма да може да запалим цигара. Всички сме попадали в такива случаи и той обясняваше за този случай с сватбата на дъщеря си, в който през цялото време, докато е текла церемонията и нали, са се женили там, където е бил ритуала, той вместо да се наслаждава на момента, който е един път в живота, през цялото време си е мислил как няма търпение да свърши и да излезе навън да запали цигара. Той обясняваше това, че пушенето краде много моменти от нашия живот и вместо да мислим върху други по-важни неща, ние съсредоточаваме вниманието си именно върху дърпането от цигарата. Чакайте, че дойдох на сянка. Но да, той имаше предвид просто, че пренебрегваме много неща в ежедневието ни и много хубави, а заради нашата зависимост и че освобождавайки се от нея, ние всъщност проглеждаме света по различен начин и успяваме да сме до любимите си тогава, когато трябва. Един от методите му в тази книга и съветите му всъщност ми помогна да спра да пуша. Това беше главното нещо, което супер много ми помогна, освен всичко друго, което прочетох и ме настрои за този момент. И това беше съвета му да обвържа спирането на цигарите с момент от живота, който ще ми позволи да го направя по-лесно. Да ги спирате в период, в който нямате някакви важни мероприятия, които предпоставят събиране с приятели, сватби, банкети, излизане петък, събота вечер. Тоест трябва да спрете цигарите в момент, в който знаете, че няма да се подхлъзнете. Дали това, примерно, сега се сещам, може да бъде постене, доколкото знам, в постенето също не се пушат цигари, но просто да си измислите вашият момент, в който ще ви бъде просто много по-лесно да спрете да пушите. Лесният начин за мен да спра пушенето беше след като си свалих брекетите, когато исках да си избелвам зъбите. Когато си избелвате зъбите, не знам дали знаете, но не е хубаво да пиете кафе, не е хубаво да пиете много напитки с отцветители, като различни сокове. Не е хубаво да ядете цвекло, например, червено вино да пиете. Не е хубаво да пушите цигари, защото те допълнително отцветяват зъбите. И тъй като този момент ми предстоеше много скоро да се случи. Прочитайки това в книгата, аз всъщност веднага се сетих за това, че мога да обвържа избелването на зъби с спирането на цигари за винаги. И така всъщност ги спрях. Сега ще минем и през книгата Атомни навици, за да може да ви кажа всъщност и тя как ми помогна. Обаче ще слезем първо от водното колело, защото се изпържих, жега ми е, изнервих се и мисля, че вече мина 1 час. Книгата се базира на 4 правила, които ти помагат да изградиш навици от нулата. Като така както ти помага да изградиш навици, така ти помага и да премахнеш такива, тъй като освен полезни навици, ние имаме и вредни навици и пушенето спада към вредните навици, които по един или друг начин сме се здобили с тях. Книгата предимно е написана за полезните навици, но се споменава, че обръщайки правилата наобратно, всъщност ние може да се отървем и от вредните навици. Човек, колкото полезни навици има, така може да има и вредни, като зависимост към цигари, алкохол, наркотици, шоколад, захар, дори. Имаме си вредните навици, дори
като бяхме малки, какво правихме? Ядяхме си ногтите или мляскането, докато ядем храна. Това са все вредни навици, върху които трябва да работим, за да може да ги премахнем. Правилата: направи навика очевиден, направи го привлекателен, направи го лесен и направи го удовлетворяващ. Наобратно звучат по този начин: направи навика невидим, направи го непривлекателен, направи го труден и незадоволителен за теб самия. Какво се има предвид под първо правило: направи го невидим? Да махнете всички знаци, които ви напомнят за пушенето, като, например, това да изхвърлите запалки, пепелници, всичките си кутии с цигари. Аз, примерно, бях с айкос и бях направила така, че го скрих в шкафа, за да може да не ми е пред очите и да не ми напомня за себе си на всеки един час. Знаете, далеч от погледа, далеч от ума. Също нещо, което много помага, както казах и по-рано, е да отбягвате ситуации, които ще ви поставят в моменти заобиколени от хора пушачи, дори от приятелите си, ако за някакво време е нужно да страните. Знам, че не е много приятно, ама отказването на такъв навик не е едно от най-лесните неща, особено пък когато сте дългогодишен пушач или когато не може да възприемете, че го искате на 100%. Както казах, според мен спирането е някакъв процес, който не става от днеска за утре и то не за всички. Според мен трябва много да го искате, за да се случи бързо. При мен не се случи бързо, защото аз не го исках наистина, но просто знаех, че започнали да вървя по този път. В даден момент ще ги спра и ще съм доволна от резултата. Тоест аз, въпреки себе си, се опитвах да ги спирам. Просто защото знаех, че това е най-правилното решение. Не съм го искала през цялото време. Извървявах стъпките една по една и накрая стъпките ме доведоха до това да не пуша. И съм супер щастлива, че въпреки, че не искам да спра цигарите, да ги спра. Просто желанието е разковничето Но въпреки това, ето аз не съм искала, но съм ги спряла, така че и вие можете. Никога няма подходящ момент за спирането на цигарите, така че не го отлагайте. Може да си казвате, ще пуша още една седмица и нали, тогава ще ги спра. Ама истината е, че след една седмица пак ще ви се пуши още една седмица и това няма никога да спре, докато просто не се опитате да го прекратите. Да, минаваме към правило номер 2. Да направим навика непривлекателен. Какво значи това? Това значи да свързваме пушенето с нещо негативно. Устата ни мирише, не е приятно за партньора ни, например. Пръстите ни, ръцете ни се офунтяват целите в цигари, дрехите ни се напояват. Какво друго прави навика непривлекателен? Например, при мен, четяйки другата книга паралелно с атомни навици, беше отделно нещо, което правеше пушенето непривлекателно, защото там ми промиваха мозъка. Тук четях как трябва да си промия мозъка. Много добре се съчетаха нещата. Хубавото е през цялото време, в което сме решили да се откажем от цигарите, просто да се информираме за вредата от тях, да е така от интерес чист, да четем някакви статии на хора отказали цигари, мнения. Всяко нещо е полезно просто, защото влиза в съзнанието ни и ни помага. Може да е толкова малко, ама като ги натрупаш и толкова малко едно върху друго. Това е като сметката в Джъмбо. Влизаш да си купиш нещо за 2 лева и накрая излизаш със сметка 102 лева, защото всичко е струвало по 2 лева и ти не си се усетил кога е станала толкова голяма сметката. Така и с малките крачки. Четеш тая статия, четеш оная статия, прочиташ тая книга. Уж информативно и същото време става някаква магия накрая. Третото правило е направи го труден навика. Какво имам предвид под труден? Например, това да не си зареждаш айкоза. Тоест, освен, че го прибрах аз в шкафа, му изхабих и батерията до дупка, за да може, тръгнали да посягам към него, да имам нещо като препятствие, което да ме замисли и да ме откаже да запаля изобщо цигара, да ме подсети, че аз съм решила да ги спирам. Друго нещо, спрях да го взимам със себе си. Знаете, че аз пътувам Монтана, София доста често и пътите, в които пътувах до
София. Просто не го взимах със себе си, не взимах и цигари, не си купувах цигари и така стана още по-лесно, защото аз, имайки 3 дни в София, в които не пуша, всъщност си увеличавам периода, в който съм непушач. Отначало си казвах, ще си го взема, за да може да е с мен, за да съм сигурна, че нещо стане или мога да изпуша цигара. И всеки път, в който го взимах, пушах поне по 3-4 цигари на ден, което като цяло пак проваляше идеята на това да не пуша цигари. Така че в един момент просто реших да го оставям и да сърбам по парата след това. В книгата се дават като цяло много примери как да спреш цигарите. Важното е не да следваш всички, а да, според мен, да хванеш един-два, които според теб, твоите нужди, твоите разбирания за нещата биха ти помогнали. Сега аз казвам нещата, които на мен са ми помогнали, защото това ме е накарало да спра цигарите. Идеята на видеото е да ви кажа аз как съм ги спряла, а не какви са всички алтернативи за спиране на цигари. Та на мен това ми е помогнало. И така лека по лека се случиха нещата. И последното правило е да го направиш неудовлетворяващо, незадоволително за себе си. Примерно, всеки път, в който не си издържал и си запалил цигара, да си записваш как се почувствал, тъпо ли ти е, че си предал себе си. Както ви казах, на мен най-много ми помогна това с избелването на зъбите. Тоест след всичко, което бях прочела, след всичко, което бях пробвала и от тези методи за спирането, просто най-после дойде момента, в който намерих своя и го спрях с избелването на зъбите. Избелвах си зъбите 7 дни и просто после спрях цигарите, защото бях издържала 7 дни. Преди това колко пъти се опитвах да издържа един ден и не успях. И при положение, че вече съм издържала 7 дни, в които не пуша, аз просто си казах, това е велико. Никога не съм си мислила, че издържа един ден, камо ли да издържа 7 дни, в които няма да запаля. Спрях цигарите на 16 януари. Сега сме утре 31 април ли? Сега сме 30 април, 3 месеца и половина. Утре сме 1 май. И сега, понеже знам, че процесът по спирането ви вълнува много повече, отколкото самия момент довел до него, мога да ви обясня всъщност как се чувствах след като мина 1, 2, 3 ден, откакто ги бях спряла. И всъщност беше ли ми толкова трудно, колкото всъщност изглежда преди да го направиш. Трудно е. Първата седмица е най-тегава, просто защото се виждаш в едни такива състояния, които не можеш честно казано да повярваш, че са истина. Чувстваш се като наркоман. То като цяло цигарите са си наркомания, но просто спирайки ги, наистина не можеш да повярваш, че ще се чувстваш толкова отчаян за една дръпка, например. Първите 2 дни като цяло се чувствах супер горда, че съм ги спряла, защото това е нещо, което... Ей, кучето! Дружилю, бе. Здравей, бе! И какво се търкаш? Отзади, зад мене. Какво търсиш тук? И какво искаш някой да те галка? Мале, какъв дебелак! Мале! Голям кеф следобеден. Мама, имаш кърлежче, Аз тук къде седнах на тревата при кърлежите, да пръскат. Добре, че съм с дълги чорапи. Не сядайте в момента по тревите, защото истината е, че първите 2 дни бях супер горда със себе си, а заради това, че като цяло съм ги спряла, защото толкова ми беше трудно да ги спя за един ден, камо ли 2, 3, 4 дни. Първите 2 дни изпитвах някаква огромна гордост, че съм взела това решение и че съм започнала да го действам и съм доста изпълнителна. Но на 4-тия ден беше най-ужасното ми преживяване, което някога мога да имам. 4-тия ден беше много тегъв, защото първите 3 дни си бях на село
и знаете, природа, излизам навънка, чета книга на слънце, разсейвам се, не съм в типичното си ежедневие, което между другото е един много добър знак, ако искате да спирате цигарите да отидете на някакво друго място или да го съчетаете с някаква почивка или някакъв период, в който се чувствате спокойни и имате много други ежедневни ангажименти, с които да се занимавате, защото това ви помага, отколкото примерно както бях свикнала да работя от вкъщи и от дивана и от стола да пуша по 20 цигари на ден, защото прибирайки се в апартамента след като си бяхме на село, този четвърти ден просто ме съсипа и психически, и по всякакъв начин. Едва го издържах. Истината е, че се струва безкраен, но всъщност той много бързо свършва и на другия ден просто си супер благодарен, че си го издържал. Но тогава може би приложих това четвърто правило да направя навика незадоволителен, защото изобщо не бях окей с това колко зле се чувствам от цялото това нещо и не можех да повярвам. Това наркомания е пушенето, защото то е наркомания, обаче докато не го видиш върху себе си, как се чувстваш ти без цигари, не го осъзнаваш и тогава всъщност аз се отвратих от това нещо и си казах, че стискам зъби, колкото и да ми се пуши, просто не искам повече да си го причинявам това нещо, да се чувствам по този начин и че искам да се освободя наистина от това някой да ме контролира и да контролира емоциите ми и щастието ми и да съсипва деня ми. И така, трудно беше четвърти, пети, шести ден, трудна беше цялата първа седмица, но после наистина стана по-лесно. Няма да ви лъжа, откакто съм спряла цигарите, съм пушила 2 пъти и съм опитвала още веднъж. Първият път, в който опитах цигара, беше на първия месец, откакто бях спряла. И то помолих да ми дадат да си дръпна, само за да мога да видя дали процеса действа, т.е. дали ще ми хареса вкуса, дали ще го намеря привлекателен и дали все още ще ми харесва или има някакъв напредък от цялото това нещо. Не ми хареса дръпката. Всъщност видях какви бокуци пуша и колко гаден на вкус е айкоза, когато не си свикнал всеки ден да го пушиш. Следващите пъти, в които пуших, беше вече на 3-я месец. Преди 2 седмици запалих една цигара, не беше айкоз. И то я изпуших, защото се притеснявам от кърлежи. И то я изпуших, защото това беше един от първите хубави слънчеви дни. Беше цветница. Бяхме излезли на село отново компания. Всички на село пушат. И просто този мирис на пролет, кафета и цигари толкова хубаво им подейства и си казах, мале, сега не пуша цигара, да запаля една цигара. И си казах, че спряла съм да пуша, обаче по принцип това не е редно да се прави и съм го чела и в книгите, че не е редно да си казваш, ще запаля само една цигарка, но просто много ми се допуши. И не исках да съм някаква крайна и да съм някаква, все едно, ако сега запаля една цигара, значи, че съм мега зависима и пак ще почна да пуша. Не искам да вярвам в това нещо и искам да знам, че мога да се контролирам. И просто ми се допуши и реших да запаля. Запалих една цигара, беше мега гадно. Мега гадно беше. Изпуших половината цигара и я загасих. Реално, този глад за никотин смятам, че не изчезва напълно, но просто спираш да си толкова зависим към него, колкото и гадно да ми е станало от тая цигара, всеки път като помириша цигара, мен пак ми се пуши. Обаче това не значи, че като запаля ми харесва. И мисля, че този глад за цигара не отминава напълно. Да не си мислите просто, че ако ги спрете и примерно на 2-3 седмица супер много ви се пуши, това значи, че наистина че трябва да се върнете, защото няма как да живеете без цигари. Не е така. В момента съм на 4-ти месец. Сега ако помириша цигара, отново може да ми се допуши. Като опитам, отново ще ми е гадно. Но това, че помирисвайки цигарата и ни се допушва, не значи, че трябва да го правим. Почнах да дръмкам глупости. 3 месеца и половина след като съм спряла цигарите, се чувствам много добре от решението си. Благодарна съм. Не го мисля всеки ден. Мисля, че още от 2-та или 3-та седмица бях превъзмогнала
зависимостта и се чувствах много добре. Изобщо не ми липсват цигарите. Когато се събираме с приятели в момента и доста често ги наблюдавам. Много ми е интересно в момента да наблюдавам хората, които пушат. Защото преди това не съм осъзнавала всъщност как изглежда отстрани. И честно казано, като изляза с някой, който пуши и нали, почнем да говорим по тази тема и като почне да се оправдава с някакви неща и аз си викам, мале, толкова е жалко това. Ама не е в лошия смисъл. В смисъл, че виждам себе си отстрани и преди се едно какви неща съм говорила и истината е, че наистина не можеш да видиш колко си зависим от цигарите, докато не се опиташ да ги спреш и да осъзнаеш цялото нещо. И знам, че много хора си мислят, че нали им е твърде хубаво и че няма как да си представят кафето без цигара. Ама наистина сега разбирам хората, които не пушат и които просто казват, че това са пусти оправдания. Просто сега забелязвам дори хората с айкос, защото аз съм била същата, как просто пушат цигара след цигара, цигара след цигара, за 10 минути 3 цигари са изпушили без да го осъзнаят дори. Без да... В смисъл, това отстрани изглежда много странно, като го гледаш. Как изгаси цигарата, вади, пали нова и той примерно прави през това нещо, през това време нещо и изобщо не го осъзнава, че е така и ми е много, много интересно. И съм супер благодарна наистина, че направих толкова много усилия положих да спра да пуша и се надявам да не се връщам. Сега никога не знаеш какво ще стане в живота ти и дали пак ще пропуша някой ден, но поне ще знам какво е от другата страна. И просто се сещам за някакви моменти преди как примерно трябва да свърша нещо, обаче не мога да му се насладя, защото аз през цялото време мисля как нямам цигари и как трябва да отида да си купя цигари и как трябва сега да ходя 15 минути пеша и да си купя цигари и не мога да изчакам един час, докато някой дойде до вкъщи или ми донесе цигари, защото как така няма да пуша един час. И сега просто излизайки навънка, някой път като се сетя, че не пуша и си викам, боже, колко е хубаво да не го мисля, да не бързам до магазина, да не мисля как нямам батерия, да се изнервям, защото толкова пъти ми се е случвало да изляза навънка и примерно да искам да запаля цигаря, да нямам батерия на айкоза и да съм се изнервила и да нямам търпение да се прибера и си скапвам цялото настроение и позволявам на това нещо да ми влияе. И сега просто съм се освободила от всички тези чувства и е толкова яко. Какво друго да ви кажа за цигарите? Аз като цяло не, че дадох много полезна информация, но бях много зарибена. Много бях зарибена. Пушех по цяла кутия на ден. Знам, че има по-зарибени хора, но за мен цяла кутия е много. И не можех да ги намаля. Така че истината е, че щом аз мога, и ти можеш. Просто, както казах, трябва да почнеш от някъде. Дори започването да ти е това видео. Факта, че си го изгледал до края и че си чул някакви неща, пак е някакво начало и някаква стъпка и крачка и мога само да ти кажа колко е хубаво да не пушиш. Наистина. Не съм почнала да събирам в кашичка пари. Нали, много хора казват, че колко пари си може да спестиш, ако само си спряла да пушиш и да ги събираш. Не съм ги събирала. Но пък сега ги увеличиха, така че съм на плюс, че не давам повече пари за цигари в момента. Сега се сещам помня точно няколко дни преди да ги спра, отидох до магазина, кварталния, където живея и нещо там купвах си цигари. И нещо се заприказвах с мъжа и той ми вика да знаеш, от другата седмица, нали, ми вдигат цените. И аз седя и викам, нищо, аз без това ще съм ги спряла до тогава. И той ми вика, така ли, аз не пуша вече 10 години. Нещо се заприказахме и аз му викам, моля, надявам се някой ден да дойде да ти кажа, че и аз не пуша вече еди си колко време. Между другото, още не съм отишла да му кажа, че не пуша. Аз ги спрях точно няколко дни след като си го говорихме това разговор. И сега всеки път, като ходя до магазина и като го виждам и някакво си викам, аз наистина си изпълних обещанието. Толкова съм горда. Защото аз казах на човека и това не беше поредната лъжа. Защото много пъти, особено пушачите, нали, казват, ще се опитам сега да спра и после се чувстваш разочарован, че не си успял. А пък аз успях. И сега всеки път, като погледна човека, като ходя до магазина и се чувствам много, много добре. Да, да сега сме говорили за това колко добре се чувствам и колко съм готина, че съм спряла цигарите. Нещо се обринах. Не знам какво се случи, алергия ли стана. Прибирам се вкъщи
и нещо. Мрачно стана. Днеска явно ще бъде някакъв ден на полезните навици, в смисъл спиране на цигари и сега ще спортувам. После може би ще отида и да бягам. Обаче преди това искам да ви покажа нещо, което аз скоро научих, че може да се прави, защото ми потрябва. И в случай, че ви е полезно да знаете. Това са слушалките на Лео. Мега скъсани и гадни. И преди няколко дни му викам, Лео, трябва да ти нови слушалки, защото те просто изглеждат много зле. И той даже не ги носи вече, защото то ти е гадно да си ги слагаш на ухото. При което се сетих, понеже бях търсила за моите Air Max, дали, откакто почнах да бягам, супер много ги потя и ги мърся и реално почнах да бягам с по-малки слушалки, с малките ми AirPods-ки. Обаче исках да проверя дали тези неща могат да се купуват отделно, за да може, ако някой ден се едно се захабят, да знам, че има възможност да се сменят. Та имаше такава опция. И понеже се сетих, че щом на тези може да се сменят възглавничките, вероятно и на другите слушалки има някаква възможност, някакъв шанс да има възглавнички, които могат да се сменят. Питах ChatGPT и ми каза, че този модел на JBL, понеже са JBL-ки, също имат възглавнички, които могат да се купят, съвместими с него и да се сменят. Помолих му да ми каже къде в България мога да намеря и ми прати линк за EMAG. Днеска ги взех и сега ще ги сменим заедно. И супер много се вълнувам, защото Лео ще е много щастлив после, като само новички и може да си ги носи. Така че айде сега да ги сменим. Ето така да видите скъсаната и чисто новата възглавничка. Гледах клипче в YouTube как се сменят. Та, ако имате слушалки, които са ви захабени, скъсани, стари, срам ви да ги носите, вместо да си купувате нови, просто може да си купите нови възглавнички. По принцип те са залепени с лепило и сега просто трябва да бръкна и много леко да ги отлепя. Ето вижте, изчистих ги. Махнах им техните възглавнички и сега тези тук отзад имат лепило. Това бялото се отлепва. Първо ги нагласям да видя къде трябва да влязнат частичките им. То едната е сложена. Много яко, много се вълнувам. Чисто нови слушалки. Виждате ли колко е лесно? Ето сега отлепила съм лепилото. Вау! Много яко. Ако искате да си сменяте на слушалките, да знаете, че има варианти да не си купувате нови. Почвам тренировка. And again, inhale, lean back, ribs to hips. Exhale, open your arms. Inhale, close. Nice. Exhale and exhale. Really tighten through your core. Squeeze your glutes. You can do it. It doesn't need to